Здравейте хора! Buenas tardes! Да видим няколко думи, които имат същия корен и означават различни неща. Едното е съществително, другите глаголи, така. Да започнем с acuerdo. Acuerdo е споразумение. Acordar algo е да уговорям нещо. Acordarse de algo е да си спомня за нещо. И всъщност acordarse de algo и recordar са синоними. Estar de acuerdo е да си съгласен с нещо. Например, estoy de acuerdo contigo. Съгласна съм с теб. И виждате, че няма род всъщност. Estoy de acuerdo, дали е жена или мъж, едно и също се използва. Или estoy en desacuerdo contigo, или no estoy de acuerdo contigo. Тези двете последните означават не съм съгласна с теб или не съм съгласен с теб. Окей? Besos.